колко съм хубава. О, колко сме. Офлайн. Върни се, бе, къде отиде? Бубе, здравей! Как си, какво правиш? Виж, най-прекрасните обувки на света. Биралон са. Невероятни прекрасни. Невероятни са. Да, нали? Радвам се, че споделяш моето мнение. Да ти кажа, най-невероятното нещо на света ми се случи. Запознах се с най-прекрасния мъж на света. Казва се Гюнтер Штюцер. Невероятно. Нещо ли се запознах? Импулса. Да не повярва човек. Да, такива светни хора имало там. И си пишем постоянно на чата и смс-и постоянно, обаче трябва нещо излязъл офлайн. Вчера малко бях по факса да ти предложа. Добре, сега трябва да му кажеш, ако можеш така. Ще чакам вече пръстенчето и после децата. Значи, първото ще го кръстим Гюнтер първи, после Гюнтер втори, Гюнтер трети и Гюнтер четвърти. Да, толкова съм развълнена. Аз такова бързам, моя Гюнтер ме чака вкъщи. Да. Добре. Айде. Ще видим после, нали обещаваш да дойдеш, да си поговорим малко повече за Гюнтер, да видим, да се срещнеш с него. И аз страшно, че ми се виждали още. Но, нали, да. Чао. Получих смс от Гюнтер. Такъв сладуре. И знаеш какво ми каза сега? Каза ми, че съм много сладка. Как да ти кажа, ние сме били заедно вече за 2 дни, 13 часа, 1 минута и 2 секунди. 3 секунди. Добре, разбрахте, да. Чакай, аз малко тук ще се почина. Добре, аз продължавам. Чакай да поседна. Бога, здравей! Как си, какво правиш? Аз съм страхотна да ти кажа. Нещата с Гюнтер... Брат, много се радвам с теб. Да, вървят невероятно нещата с нея. Много щастлива да ти кажа, ако разбираш какво говорим. Много съм. Аз трябва да отида за туалетната. Сега се връщам. Добре, аз ще пиша с Гюнтерчо за тогава. СМС. Втори СМС. О, не! Какво е станало? Какво става? Бубе, Гюнтер е умрял. Как разбра това? Прати ми СМС. Какво да правя? Имам едно признание. Аз създадах профила на Гюнтер в Импулс и ти пращах съобщения от него. А помниш ли, когато бягахме на стадиона? Аз ти пратих СМС-а, много си сладка, нали се сещаш? А след това, в туалетната, аз ти пратих разочароващия СМС. Гюнтер не съществува. Аз съм Гюнтер. Ма как може да говориш така, бе? А той беше истински, да ми пращаш СМС-и и по импулси, по Фейсбук и по всичко, бе. Ти знаеш ли какво? Ти си тъпа. Не, ти си умна, обаче ти си грозна. Никога няма да си толкова красива, колкото мен. Обувките ти не струват. Така ли? Опа, да ми става назик. Ще видиш на кой обувките не го струват.